И какво става, хора, аз съм Контрол.bg от канала на ZXBG Production и днес ще направим сега едно ревю на ще направим омага кандидатура за сервера The World of 3. И да, сега ще отидем на това. Това е първата къщичка, нали? Ето я. Това беше брат ми. Това е първата къщичка, нали? Телевизорчето, тук семейството. Тук е те масичката, дето ще плискат хората и да, здекта е тук. Добре. Това е нивката, тук е те малкото бразва. И трябваше да го преименуваш ета пак. Тук трябваше да пише малкото бразва. Тук е рафта за обувките, нали? Като си дойдат някакви комшии или пък тие като си дойдат да си оставят обувките тук. Тук и те се събират двете къщи и виж Зекса какъв е циганен начин. Значи Зекса не трябва да бъде в привет сервера. Б. Виж че го. Така. Само чупиш. Ей, грифа. Там, така се сядат двете къщички, двете съседи, нали? Съседите се сядат тук и си говорят. Разправят си истории и клюкарките. Така надолу. Това е честрум, нали? Ако влезем в сервера, аз ще си го направя, защото е много готин честрум, където е съвсем дър честрум, много е готино. Така, сега отиваме към мелницата. Ето е мелницата и това е. Да. Така, сега идваме насам. Ето я и таковата. Балите това са, нали? Трябва да направя конишна. И да. Сега сме към това. Това е едно фонтанче, нали? Чай, само се смея много. Това е едно фонтанче. Така сега... Това е нещо като кино, между другото. Чакайте само нещо да направя. Това така. Сега влизаме тук. Тук трябваше да има един селянин, ама не ми позволява самия сервер да спамвам селянин. Това е нещо като кино, нали? Тук те сядат си хората, направя го и да си гледат тук филмите, разделите тук си гледат умрелите филми. Да, не се чули какво съм казал. Така, това си, нали, съвсем нормални дървета си има и тук и те. Това си е съвсем някакъв нормален замък. В смисъл, не точно нормален замък, но просто си е замък. Ето тук и те уж трябва да се вдигайте като ги не такова, ама няма така редстон система, все още в Майнкрафт не са измислили, за да се вдигат тези неща. Нали, фенсовете и още се дигат, ама нали, не могат. И тук шибания взек БГ, нали, щупева армор стенд, тук имаше армор стенд. И с диамантия на бронето е мангал и да ме дихне. И да, това тук те са едни магазинчета рандом, нали. Тук това е за дини, тук се почиват, тук хората също се почиват, тук това е за храна. Мамка му запазва на това. Добре. Слагам, нали, сядат си тук, ядат си. Човека и там се сяда да се почива, ако иска, и това тук е за бира, само че като вижте, като взема полшанка, ето не става така и това е. Мамка ми. Добре, да, и нали тук хората, които са в... Майка ти ще възмазам грифа. И да, това е като цяло кандидатурата, надявам се да ви харесва. Ако си приети, ще е много яко и да. Да, сега ще кажем малко инфо за нас, нали. Казвам съжаление, на 13 години съм, от град Нова Загора. ZXBG се казва Драгомир, той е на 12 години, тази година ще прави 13, той също е от град Нова Загора. Ще цъкаме много редовно в сервера, между другото. И да, надявам се кандидатурата да ви харесва и чао. Чао. Ела тук е, Мишко. Къде си? Горе. На стенишата. Горе. И чао.